толерантност е да се уважаваме и да внимаваме с тези хора, които са в инвалидни колички. За мен добротата е да уважаваме някой, като не ги обиждаме, ние им се подиграваме и играем с тях. За мен уважението е да уважаваме възрастните хора, треньорите, учителите. Когато някакво дете е в инвалидна количка, да му помогнем. Да се помагаме. Човек има щупена ръка и не може да държи химикал, да му помогне. Да не се обиждаме и да се държим като приятели, а не да говорим лоши думи и да се нараняваме. Да сме добри означава да си помагаме, да не се удряме и да сме добри. Да го обиждаме, да не се подиграваме и да нямаме бойки. Някой си е забрал химикалката вкъщи, но дам моя химикал. Ради, какво означава за теб приятелството? За мен означава да сме мили, да играем с всички други, въпреки как изглеждат. Приятелството за мен е да си играем заедно. Да имаме много приятели, да слушаме в час, да имаме само шестици. Слушаме всички и да не се биеме и да се държим като приятели. Приятелство за мен е доброта, уважение и разбиране. Трябва да се разбираме, защото като се разбираме, ще можем да издигнем много неща. За мен уважение е да уважаваме възрастните, учителите, треньорите, господите. За мен добротата Да помага да си помагаме. точно.